е Дарик Радио. Студиото на Дарик са двама наши приятели, Ники Найчев и Георги Танев, част от състава на група Silence. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте! Поздрави на любимата ми публика, на аудиторията на Дарик Радио. Повода да ви поканим е група Silence, ли казах аз току-що? Или... Да, това не е лъжа. Да, казах това, но имах предвид група Pearls and Stones. Да. Новата група, чието така баща, съставител, организатор е Ники Найчев. Еми, ти си мотора сега на групата, каквото и да си говорим. И група, която вече може да се похвали с издаден албум. Аз го държа в ръцете си. Един прекрасен албум. Това е голяма честит. Хвалба и за града ни даже. Да не говорим. Добричка рок група. От 20 години ни е издал албум с авторска музика. В смисъл на национално ниво, иначе там сам издат има такива опити. Случи но се най-после. Времето на Silence, да, най-после се случи с доста усилия и с доста радости. Нови албум, чието заглавие е? Заглавието е Rewind. Нарочно ли избрахте това заглавие? Какъв е? Изборът на Гошо всъщност за защо заглавието. Идеята е човек като го слуша, да се го пусне отново, да го върне назад. И може би и някакви препратки към миналото. Все пак ние с Ники сме били в Silence от Кажирчи от самото начало. Преживели сме вече веднъж издаването на един албум на един проект 95-та година. Сега 20 години по-късно, Pearls and Stones, Rewind, дано да и също успешен проект, както Silence. Пожелавам ви успех. Той е съвсем топъл и нов. Преди буквално дни излезе. Буквално преди дни, физически в четвъртък беше в нашите ръци. Да. Понеделник сме при вас. Пак казвам, Васко Василев, нашият звукорежисьор, е барабаниста на вашата група. Голям виновник, да, за събитието. Да представи ники членовете на групата. И членове на групата, освен Васко, който е нашия барабанист. Васко е чудесен колега и приятел. Разбира се, Пешо, едно младо момче, нашия басист, който от колко година Петър Недялков. Петър Недялков, да. И Наско Капитанов, соло китара, който е така, един изключителен музикант. Сме много радостни, че работиме заедно. Всички са добри музиканти. Просто е в този състав групата. Георги Тенев, който е в студиото, е вокал. Георги Тенев не се нуждае от реклама. Георги Тенев е вокал, аз съм клавишник. А ти си клавишник, да. Кажи сега, ти почна, казваш, преди първата ти група коя беше? Silence ли беше първата? О, не. Не, нали? Не. Разкажи малко, дай малко предистория, как тръгнаха нещата? Този бизнес си от колко време? Той е бизнес само от 83-та година. Ама да кажем сега за слушателите, че всеки от вас има професия различна. Абсолютно. Рок-музиката е хоби, любов, странично занимание. Ами, стремим се това хоби да го превърнем в професия, като първата крачка е този албум. Ами, всеки от нас има професия, различна професия. Всеки ти си от нас... музикант, преподавател по музика? Да, Наско е също преподавател по музика. Васко се занимава с тон режисура. Петър работи в Близо. Да. А Георги е юрист. Георги Тенев е един от най-добрите юристи. Да се чуе човек как съчетаваш, ама и за това ще говорим след малко. И хубавото е... Не е много долюбвана, ама няма как. Хубаво, че сме различни и... И как ти се зародиха нещата? Винаги си искал да имаш собствена група или какво? Не, винаги съм имал да творя сега собствена, какво значи? Искал съм да има група, в която да мога да свиря, да реализирам идеите си. И преди две години някъде с Гошо и така седнахме, си поговорихме и решихме да направим един нов проект, защото Гошо има много идеи, Гошо и всичките песни между другото в албума са композирани от Георги Тенев. Слушам в момента ваши изпълнения. Да, Гошо има много какво да каже с своите песни и решихме да направим един нов проект, в който да всеки от нас, влагайки по нещо от себе си, да се покажем ние като музиканти, да покажем нещо и на града ни нещо, да спомогнем да направим. И това е. Да включим тук и Гошо сега.
Това е някаква реализирана мечта ли, този албум? Или, ами... или първо стъпало към някаква по-висша цел? Ами ако ме питаш преди месец, ще да ти кажа, че да, някаква реализирана мечта, но тя като се изпълни, идва вече, нова, да, нали, апетита, да, идва сяденето. Сега просто желаем да може да го покажем на повече места, този албум, тия песни, защото те наистина, не твърдя всичките, но има част от тях, които са наистина много качествени. Бихме се радвали много, ако се завъртят в ефира. Споменахме вече, че ти имаш юридическо образование, а музикално образование имаш ли или си самоук? Не, не. Нямам. Свирил съм като малък на различни инструменти, но не съм музикално грамотен. А пеенето как? Как се шлифова? Не, нещо то или го имаш и като почнеш постепенно да работиш върху това и то се получава. Не мога да ти отговоря. Целунат от Бога, както се казва. Ето, те са професионални музиканти и оценяват таланта ти наистина. Целунат от Бога. Ами, то не да си правим взаимно комплименти, нали, то целият този процес е обща работа, така че това ръжимента групата... Как създавате песните? Как идват идеите? Как работите? Кой измисля текстовете? Идва с една китарка, представяне, изпяване песента. Какво, която... някаква мелодия, която ти е хрумнала? Или... Да, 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 така. С някакъв такъв първообраз на текста. И текстовете ли са твои? Ами, сега специално в този албум текстовете на английски са на брат ми. Той много ми помогна. Как в това отношение, Антон Тенев се казва. И даже ще използвам вашия ефир да му благодарим цялата група, защото за нас това беше много голям жест, което той направи за нас. 10 текста на английски, изцяло са негови. Общо колко са песните в албума? 13. От които? 10 на английски. 10 на английски, да. Антон Тенев, а трите български са на Георги. Да, аз съм... Да, се пробвах с текстовете и мисля, че се получи. И какво? Предлагаш някаква мелодика? Изправя песента и сядаме и всеки почва. Са Васко се слага барабаните, Петър си... При условие, че се одобри от всички от групата, защото ни... Аранжиментите кой ги прави? Да, това е всеки група, колективно си ги прави. Да. Наслагват и се... И... Да, ето, и почваме с тук нещо, ако да, някъде нещо не се връзва, почваме да търсиме предложение, едно, второ, трето, как да го свържеме нещо и да направим. Това е съвсем колективен продукт. И аранжимент. Къде, да кажем сега, къде е записван този албум? Ники ти беше споменал при едно предишно гостуване, че си избрал най-доброто място, възможно в България. Ами да, значи с студиото имахме много добри взаимоотношения. Мога да кажа, че... Кое е това студио? Perfect Records. Perfect Records в София. Собственика и... Главният тон режисьор на студио, Чавдар Петков. И Светлио Борисов. Да, Чавдар Петков е завършил тон режисура в Бърка Количев Мюзик в Съединените щати. Това сам по себе си, това факт е достатъчен атестат. Той е единственият българин, който е завършил Бърка и работи в България. Негов личен избор. Да. Професионално са направени нещата. Абсолютно, аз тук държа високо професионално. Да кажем, че има специална книжка в диска с да, снимки буклет, на... Буклет му казват. Така ли е? В издателските да, среди, да. Тук вътре са текстовете на песните ви. Има текстове, има снимки. Снимки. Който иска малко реклама, може да се поръча в Facebook нашата страница такъв диск. Това е възможност. Да, възможно. А иначе къде ще се разпространява? Къде могат да го намерят почитателите? Ами, всеки град различно, но тя Facebook страницата може в чужбина да се поръча някой. Иначе в клуб Дамейс тук също могат. В рок клуб Дамейс също има. Добре. Също може, нали, да се купят хората. Хора, които имат желание, могат да се купят. Каква е концепцията сега от тук насетне? Как ще става рекламата, как ще става представянето и какво целите? Къде да се... Появите да се покажете, да се наложите, какво искате, ами кой пазар да... Ами не винаги сме сърцерна много високо. И качеството на продукта ни позволява да търсим такъв един таргет по-висок. Колкото са може по-висок. Всичко. Тоест не само за вътрешен пазар е предназначен този продукт. Тук от 18 до 21-22 с гости сме в София, ще го представим албума всички национални медии в София.
И там нататък вече, което само покажа. И в чужбина. И в чужбина, разбира се. Ще пуснем в интернет да се продава, да могат хората от чужбина. Те и във Фейсбук пак могат от чужбина. Какво предстои като участие сега? Къде ще представяте песната? Ами, сега на 7 ще свирим в Варна Лайф Клуб. Това е един конкурс, от който кандидатстваха, мисля, че 70-80 групи допуснаха 22 до тази фаза, от която от тези 21-2 групи ще изберат две, които да представят България на Егермайстер Battles of the Band. Това е... Black Sea Battle of the Band. Егермайстер, не знам, нали, кой ще се промотира там. Всички черноморски държави. Тоест предстои ви последното сито. Да. Ами да, стискаме да, палци да, тогава. И във Варна на 7 от 19:30 7 групи ще свирим вечерта, които са за нашия регион. Тя България е разделена на 3. Да, да. Той конкурс се проведе в 3 града. София, Пловдив и Варна. Да. 3 кастинга. И за хората от северо-источна, северна България. Центъра е Варна. И 7 групи са от различни градове. Не ги познаваме. Другите групи. Чували сме някои. Чухме някои, да. И на 7 ще сме там. Ще ако има желание. Ще се представяше с песни от албума или? Ами, да. Абсолютно. То е ограничено обаче като време трайне. Нали? 20 сигурно... минути има на група. Да. 4 песни. Да. И ние сме си подготвили така добър сет. Надявам се да се получи добре. Да поканим и фенове, ако желаят. Да, ако има, да присъстват. Желаящи могат да дойдат да ни подкрепят. Иначе там си има квалитетно жури, което ще определи. Но вижте, за нас няма толкова значение дали ще ни класират или не. За мен е по-важно да хората да ни харесат там музика. И да имаме възможност да, да тръгнем да се представим. За това други планирани такива изяви има ли? Ами, като мине представянето по медиите в София, вече планираме промоцията, която ще направим, разбира се, първо в Добрич, после за София, ама това са организационни неща и трябва да тръгнем, че време. Твърдо не можем, тъй иначе ние ще ви турни ползваме пак. Турни сме намислили клубно да направим след това да пообиколим клубовете в България. Да. Със сигурност на Джулай Манинг ще ви видим, сигурно. Там не сме вече. Почти да, почти сме сигурни. Миналата година бяхме, беше много преживяване. Много не виждам причина. Публиката, да. Да. Много нахаресаха и колеги, и обикновени меломани. Какъв е, как определяте стила на вашата музика? Има ли някакво, някакви рамки, в които може да бъде заключен? Трудно, стила си е наш, не, така чисто музиколожки там, ако трябва да го кажа, сме с много отворено така ветрило, имаме им по-меки неща, имаме и по-твърди, гледаме да има всеки го по нещо. Но всички парчета човек може да познае, че това е първсънство. Вашия си почерк. И гласа на Гошо, и китарата. Тоест, тук всички, да речем, влияния по-раншни са изчистени, ако е имало такива. Ето сега, със сигурност някой може да се измисля, като слушате че... някоя група, аз поне като слушам, винаги си казвам, бе, тия ми напомнят. На някой. Еди кой си, тия на еди кой си. Ми, това не ми напомня на нищо. Не знам дали е добре, нали не го казвам в този смисъл, но това при е по-различно. При всички случаи е по-добре. При всички случаи е по-добре. Много хубаво. Много е хубаво. Много хубаво, че се случва. Кой е издателя? Издателя е група Pearls and Stones. Вие сте си издатели, вие сте си разпространители. Да. Това да, ли е по-добрата формула като менеджмент? Или поемате този риск? Много хора вече се ориентират към този вариант. В чисто издателски така аспект, много фирми просто престанаха да съществуват от издатели. Станаха да. Много малко. И ние се преценихме, че е най-добре ние да си. Наше си е решението. Каква е вашата публика? Към какъв, говорихме си преди малко и за таргета, възрастови граници има ли някакви? Ми аз спокойно и сега като издавахме вече албума и като се срещам с хора, и които желаят да си го закупят, виждам, че си го купуват и хора над 50 години, които
Вижте, който си харесва рок музика, няма възможност. Има и шестокласници от гимназията, които. А пък ето Ники, пък и преподавател, и гимназисти, пък сигурно и тинейджерите правят голям интерес, да. Трябва да кажем, извинете, че те прекъсвам, че и много хора помогнаха за това нещо да се случи, понеже то това си е сериозна инвестиция, поне за моите разбирания. Като спонсори ли говорим? Естествено. Имаше много това са хора от бизнеса, от Добрич, да, ли? Да, абсолютно. Само с местна подкрепа. Ами да им благодарим тогава, наистина. Абсолютно. Да, да, специална страница дори сме отделили в буклета. Просто нямаше да стане без тяхната подкрепа. И сега, може би не е удобно да се споменават, но много хора ни помогнаха и ние сме им благодарни за това много. Благодарни сме всички. Скъп е един качествен продукт, винаги е скъп. Сега следващата стъпка каква е, за да, за наистина, за да сте на ниво, трябва какво? Видеоклип ли? За да може ще да се върти. Трябва хубав. Един да. Хубав видеоклип. Мислите ли в тази посока вече? Мислим, разбира се. Но тук вече ще трябва да трябва. Ето тук вече ще трябва сериозна инвестиция, нали? Да, да, също. Еми, трудно се случват нещата в България. Ама пък има и нещо хубаво. Предстоят местни избори. Знаеш ли, че сега политиците ще почнат да ухажват хората на изкуството, на културата. Ето един шанс да покажат, че не става ли? Не става ли? Трудно ли? Ето шанс да докажат, че мислят за културата, да помогнат за издаването на един видеоклип. Че там нещата са наистина сериозни в финансово отношение. Какво друго? Пропускаме ли нещо важно покрай този албум? Казвайте, ако се сещате. Ласко, нещо пропускаме ли? Вдига ръце звукорежисьора и се усмихва през стъклото. Коя песен слушаме в момента? Не знам какво е това. Едноименната песен, казва Васко. Концерт в Добрич кога ще имате? Промоцията ще направим някъде, може би, края на май, началото. Като говорихме, чакаме да се върнем от София с Ники, тогава да го организираме, защото искаме да го организираме. Зала на открито, къде мислите или още тепърва ще се... Като не сме го уточнили, няма как да кажем. При всички случаи ще е в подходящо заведение. Няма да е в зала, защото не искаме да се поканим спонсорите, искаме те да се чувстват добре, защото тези хора ни помогнаха. Някакво квалитетно заведение. Предполагам, че в някои заведение предстои точно да уточним и датите, те трябва да са удобни сега, не само на нас, а на доста хора. Но все пак, нали, като го правим, трябва да е като хората и хората видят наистина, че имаме отношение. Искаме вече всичко да е на ниво. Колкото се може по-малко компромиси да се прави. Репетирате редовно? Как се, колко пъти седмично се събирате? Ме... Има ли график или според... Разбираме се според, зависи, но гледаме поне веднъж два пъти в седмицата да се събираме. Поне. Значи хоби, ама това си е сериозна работа и занимава. Много енергия, нужна енергия. Сега ще издаме една тайна, че вече 7 песни има готови за втория албум. За другия албум. Браво. Всичко това е много работа, много енергия, всеки от нас отделя от свободното си време, за да се случват тия неща, иначе няма. Пожелавам ви да се завърти поне една ваша песен, не знам къде, в MTV или някъде в някой известен канал. От твоето остав, Боже, че още. Кажа да се върти. Супер, няма какво се... Пак да кажем, от 20 години рок албум на Добричка група не се е появявал на пазара. Най-после това вече е факт. Нека феновете да изкупят тиража и после може нов, нали? Да. Дай Боже. Възможности за издаване са неограничени. Стига да има интерес. Купувач, да. Много ви благодаря за това гостуване, че отделихте от времето си, за да бъдете наши гости и специални благодарности, че първото представяне е на този албум беше ефира на Дарик Радио. Дай Боже, Ники Кънчев също в национален ефир, защото заслужавате наистина. Стискаме палци сега първо във Варна. На седми. Дано да спечелите там и да продължите напред. Пък и казахме, пък не и да не класират. За нас е важно да се популяризираме музиката. А музиката ви е много хубава. Ама честно, много ми харесва. Каквото зависи от нашия ефир, ето, ние ще пускаме... Той е този режисер, е наш човек. Поне още един месец ще въртим кеп. И после, разбира се, шегуваме се. Но музиката ви е прекрасна. Продължавайте се в същия дух и да ни радвате с нови песни. Благодаря ви.